За мен започва да се превръща в все по-голямо предизвикателство това да правя по едно дълго видео за YouTube на седмица. Основно препятствие пред възможността да се изпълнява този норматив е монтажа, който започва с времето да се усеща все по-тежък и все по-труден като процес. Монтажа отнема по 2-3 дена, като всъщност техническата част, какъвто е монтажа, в един момент иззема силите за творческата част на нещата. Монтажа изсмуква силите за основни неща, като снимане, идея, писане на сценарии. В един момент всичките сили се поглъщат от едно безконечно висене на телефона да се монтира. Това може би е интересно на някои хора, които смятат да си направят канал. Значи всички, които смятат да си направят канал, трябва да имат предвид, че трябва постоянство. Това е нещо, което всички го казват винаги в началото. И аз самата се чудя на себе си как успях да изпълнявам това с постоянството година и половина близо. И вече започнах да пропускам седмици. Много рядко и няма да продължавам да го правя. Ще преборя тази криза. Но въпреки всичко, за мен в момента е много трудно да си представя как точно ще продължи това с създаването на 10-минутни видеа всяка седмица. Това е много трудно. От гледна точка на това, че е много време, много материал трябва, който трябва да се заснеме и да се измонтира. И при мен е специално, когато успея, когато направя видеото, просто така се оказва, че аз нямам и 5 минути да се зарадвам, да си отдъхна, че вече е направено, защото трябва да започне да се прави следващото. И това няма да крия, че за мен е супер трудно вече да се случва. Ето сега в момента разсъждавам на глас как може да се спаси положението и положението може да се спаси по един единствен начин и то е да се намери някаква оптимизация на процеса. Сега в момента аз търся оптимизация на процеса за моя канал и вие сте свидетели на всичко, което се случва с него. Значи аз сменям темите, първо защото ми омръзват на мен и независимо от съветите за ниши в YouTube, аз това с нишата не мога да го спазя, казвам го, нали? Първоначално, когато човек си направи канал, все пак сили му дава един първоначален ентусиазъм, който мене ме държа много дълго време, но този ентусиазъм в един момент бива изместен от това, че силите постепенно се стапят, силите постепенно изчезват, намаляват. Сега в момента се падна един малко по-хубав ден, в който да се разходя да ви ги разкажа тези неща. Обаче този хубав ден може би е един от последните. Идва зима. Циганско лято нямаше, просто започна октомври, започнаха едни дъждове. Нито да излезе човек на разходка. То вали, сиво, неприятно. Започнах да вкарвам, да въвеждам рисуване, което ще продължа да правя. И това е част от моя начин да преборя кризата. Първо, навън вече не става за разходки. И рисуването ще влезе точно в този момент. И това чудесно се съчетава с концепцията за YouTube канал. Последните видеа с рисуване, които ги направих, какво искам да ви кажа за тях? Не са лесни за снимане. Чудя се как да се извъртя, за да покажа в ръцете си какво правя. Сега това е един малко епизод от оплаквания, защото аз тази криза ще я преодолея. Ще качвам видеа, колкото станат дълги, колкото мога, докато кризата премине. Криза, която е дълбока, защото това вече започва да взема връх над моя първоначален ентусиазъм и да изпускам дните. И изпускайки дните, аз просто съм си казала, за да действам превентивно на кризата. Аз съм си казала, че ще правя видеа, когато мога и по никакъв начин няма да допускам да ме налегне напрежение, което още повече ще влоши нещата и още повече ще спре да ми се прави. Всички хора, които се замислят дали да започнат да си правят YouTube канал, понеже сега това го правят много хора, трябва да си дозират силите. Ето сега тук минавам покрай някакво място, което ме спира да го разгледаме, просто защото е тапицер така някакъв, обаче вътре няма тапицер. Вътре няма тапицера, има изоставеност. Зимата, къде да се ходи да се гледат такива неща? Вие виждате ли, че и сега ми духа вятър в косата, което много мраза да ми се случва. Значи това са едни условия на труд ужасни. Става студено, духът и в косата, всякакви неща, които никой не ги обича. За отказване изобщо не говорим. Аз сега се оплаквам и казвам на всички евентуални бъдещи ютубъри да имат предвид да се избират нещо лесно за монтиране. Аз направих точно обратното. Избрах си някакви неща, които са свързани с много кадри, с показване на интересни места, събития, улици, забележителности и си направих монтажа черен. Като заключение ще кажа, че видеа ще има. Въпреки трудностите, това е. Няма повече какво да мрънкам. Сега си правя малко кадри и край. Разказах си каквото си ми беше така назряло. Каква? Правим я в момента.